Аз казвам, че единственият най-добър хирург, който познавам, е природата, слънчевите лъчи. Само те режат най-правилно, отрязват гнилото месо, без да закачат здравето. Види. Парк. Сутра. Рано. Слънце. Хирург. Да разходиме тази книга във Видин, където учителят е стъпал вероятно само веднъж. Такива следи намерих в мрежата. Да се зачетем в изречението. Аз казвам, че единствен най-добър хирург, който познавам, е природата. Ето е природата. И слънчевите очи. Ето ги слънчевите очи. И всяка сутрин, когато ви извеждам, когато ви моля да излезете, да разходите някои от неговите изречения, да се израдвате на природата и на слънчевите очи. Вижте колко малко хора има тук. Но паметника стои на Вълчо Вълчов. На това място един достоен човек, адвокат. Не знам този адвокат. Адвокат и достоен човек. Напротив, просто вие знаете, че думата човек е свързана с Бог, а не с такива като нас. Да се разходим из парка и доставим хирург да си свърши работа и всички гнили меса в нас да ги изреже. Мали цвете. Мали куку. Що гадиш по тревата, бе, Шемшал? Мали! О, да докоснеме, той е нарцис. С книгата, нарцис. Нарцистично гледаш тука и се разхождаш нарцистично из градината във Видин. Хубаво, спокойно. Ей! Има ли някой? Няма. Сам съм. Сам съм. Драги мили мои съселени, изпълнен с благодарност, с добро усещане,
паметник. О, паметник. Ви вода във Видин в едно спокойно място, където не е като американските градове, където разни наркомани. Кой не е наркоман? И аз съм наркоман. Ето. Под наркоза. Направи към просто обаче. Не залитам. Обаче ми е хубаво. Обаче ми е приятно, ви го излъчвам. И сега ще ви покажа Дунава. Наркоман. Учителюман. Чак ми се насълзяват очите от удоволствие за това, че мога да се разхождам е така. Че не съм някой инвалид. Ей, Дунава! Дунава, Дунав, Ду, две. Дунав. Чуйте как пеят. Излъчвам ви удоволствие да разходят книгата тука. Там има един, който си говори сам и тренира. Той не е от нашите. Да. Бърбори си нещо и той се наркоманизирал. Зомбирал се. Ей, колко ми е хубаво! Благодаря, благодаря, благодаря! Вижте Дунав как се търкаля. Усеща се влага във въздуха. Никога не съм обичал Видин, обаче сега този път нещо се е променило в мене. И тук ми е приятно. Хубаво ми е. Вижте, най-вероятно това е не от социалистическото време, това си от това време, когато е строена тази стена. И то е паметник. Знаете ли, аз вярвам, че единствен най-добър хирург, който познавам, е природата. Който ни лекува и на накрая, като се излекуваме и ние и пшт, егония пък застава там с глава надолу и с краката нагоре. Виждате ли го? Той е... е там. После малко заговоря. Бъба, спиш с охрана, ядеш с охрана. Някой е писал за ББ.
Виж, тук хората са писали нещо, нещо за ББ. Който е ББ, някакъв... Абе, какво се занимавам с глупости? Драги мили мои съселени, мои полимери... О, бойни изкуства, да. Трябва да отида и аз да потренирам малко до него. Ето, виждате ли го? Да се отдадем на слънцето, на чистия въздух във Видин, на река Дунав, която си тече и влачи боклуци. Тази сутрин ще си набера малко билки видински, ще си сваря след малко житото. Знаете, от 6-7 месеца вече нямам хляб. Е, вчера изядах една баничка и беше много вкусна. Но това е по изключение. Спокойствие. Хармония. Това се иска от нас. Хармония между мисли и между чувства. И тогава дори такива тъпи паметници не ти правят впечатление. Разни измишлете не ти правят впечатление. И гледаш слънцето, и слънцето те гледа. И ти става много хубаво, приятно. Усмивката изгрява на лицето. Хирург? Влизам в медитация. Да благодарим на светлите същества от слънцето, които идват и ни милват. И да се гмурнем в деня, в който е безмислен този празник, тъпичък. Да празнуваш нещо позорно. Но ние няма да се занимаваме с това. Стрина пена. И на това някой му щупил носа. И на този някой му щупил носа. Вижте каква физиономия. И пак това одухотворена. Ако след малко ви заведа на пазара във Видин, може и оттам да пусна клипче, да видите какви физиономии има. Да. Ето, посрещаме слънцето заедно с тази стрина пена и с това нещо приключваме от Видин, от Дунава. За мен беше приятно удоволствие да ви излъчвам такива клипове и да ви показвам тези книги, които разпространяваме безсребърно, които не са стока. Както и вижте какво голямо дърво, огромно.
малко изсъхнало, малко умряло. Да заговорим на този шамшал. Кенче сбира. Прибереме. Това буклук ли е или е твое? Пликчето? Не, не е мое. Добре. Оп! Прибереме буклука. Поставим на място. И да се простим с градската градина във Видин, където прекарахме тези приятни минути. Ден, благословен. Благодаря ти слънце, благодаря ти парче, благодаря ви билчети. Сега ще ви помоля да си събера няколко от вас и да ги направя час. Чуйте. Чао.